Здравейте всички потребители на YouTube, аз съм Денис, тук до мен е Ицо и ще играем в Hunger Games. Здравейте. Ето ма за тебе. Добре, идвай тук. Взимай който има там, бързо. Козе. Код ми е сложен. Бързо да бягаме, идвай да бягаме. Охо, то ма видя. Гледай, тук нищо няма. Кафе толкова кладенец. Влизай, там има Къде отдолу си, цест. къде си? До кладенеца ли си? Да. Чакай, има там. Гледай, то взел айрон меч. Да, ма нямам нищо и... Човек, аз умрях почти. Гони ма то, ма дали ще ма килне, не знам. Аз ще го фана в капана се чак. Ще мога да го фана в капана. Гледай, то ма изгуби човек. Това си късмета. Къде си? Имам късмет. До една къща с капана. Кой е тази къща? Еми... Сигурно пак ще загубим. За пореден път, нали? Гледай, тия човек всички честове вече е такова отворили. То един чест няма, дето не е отворен, гледай то. То не. О, по телхата има скрит чест. Ела да ти дам. Имам лъки 5 голд. Къде си? Имам храна за теб. Къде си? Аз съм до това високото, не мога да ти опиша. Ела до снежен човек. Снежен човек и чай сам да взема и от така от Аз честа. се качих в него. Аз съм до едно високо има. Не мога да ти го опиша точно. О, гъбена спа. Охо, тук гледай кой има. Кой? Работна маса имаш ли? Два честа. Работна маса и тук има точно. Сега тук се лесна. Той е един взима дъма меч. Айде да се крием. Ти в тъп... Снежен човек ли си? Да. Чакай. Аз съм до елхата сега. Идвам. Ей, да му меч. Без малко да му види. Човек без малко да му види то. Или ме видя. Iron Boots. Ко стана? Девят ночи. Аз ще се крия човек. Ари, ела. Голямата къща ела. Видиш ли една голяма къща? Влизай. Много голяма. Аз се скрия там има и не пайшини. Да. Ицо, за тебе! Бягай. Тук го измамих, човек. Човек. Deal with Diamond Sword. Аз стигам на едно. Играя. Искаш ли един в едно, бе? Ай, в 3, влизай. О, победих! Омага! Yes, победих. Еми... Не си Хора, победих виж Денис, Скелет, Николай. To win the survival games. Хора, това беше... Добре, още една игра, пак в 3. Ела в 3. Там съм. Айде то да го разбием това път. Съга води. Надявам се да ви харесва. Да, ще им хареса. Ето започваме. Добре, точно до голямата елха съм. Там където се има често. Аз съм там. Добре, аз бягам в една къща, дето няма килна. Ето голямото, виждаш ли го тази топка, дете? Къде е тато? Там бях. Къде е тато? Голден топката. Аз не мога да видя. Омага. Добре, аз отивам в ета къща. Ого. Добре. Къде отиваме? Аз съм в една къща. Вече взема един чест, дето вътре има хет. Yes, меч. Мен пък точно меч 6 не трябва, не мога да намеря. Аз имам мечи, лък и стрели. Удея победих.
Ейта, ейта. Да. Ай, идвай. Имам и лък. Браво. Добре, пак ми лагва. Това е Йой, лошо. нищо няма. Горе, ако има кожи, ми ги дай да се направим. Има. Ето виж. Така тия обувки ги взимай. Да, на мене ми трябва. Имам честплейт за теб. Дай. Хвърляй направо долу. Ама Така, меч няма. Идвай да се душим, че оня файне дома. кош. Добре, аз отивам в голямата къща. Идвай. Чакай ма. Ей, ще я видиш пред тебе. Да. Само един меч ти трябва. Добре. Меч. Меч. Сега Супер. кой ще ги взимам? Меч имаш ли? Да. Хубаво, ела да се качваме сега нагоре. Чакай, работна маса. Ей, сега ще направя по 2 меча. Намерих айрон. Че май видях чест. Булц имаш ли? Буц, какви? Такива кожи. Че ей там трябва. Аре бе, работна маса ще направя 2 айрон меча. Така човек, отивам някъде да търся работна маса. Добре, искам да победим. Идвай да ме пазиш. Къде бе? Това ти ли си? Да. Ръката ми се изпути, фък. Чай ям Фък пиле. мишката цялата ми е в пот. Търся работна маса, ще направя по 2 меча. Ето кой трябва да има. Чест има е тук. То чест нищо не има. Откъде знаеш? Лък. Браво. Дай да ти го дам. Чест. Още една пръчка. Кирка си направя. Идва някой. Или на мене им се превидя. Чакай, Ицо, лъка. Лъка бе. Аре бе. Чакай да намеря работна маса. Голден меч. Дият мач. Сега ми трябва само работна маса. Я да Ейтай, чакай. За тебе. Идвай да търсим работна маса. Ето кой трябва да има. Той няма други хора, той само ние сме. Така ли? Не. Къде гледаш? Не бе. Само ние ли сме? Ицо, Не май. къде си? В... Чакай, аз отивам ей тука. Абе, не може да сме сам ние. Къде знаеш? Ето, някой е отварял ета врата, не сме сам ние. Ти в голямата къща ли си? Не. Добре, май намерих един. Това съм аз. Не бе, иди. Взех ли ти димче? Да. Човек, само ние сме, аре бой. Чакай, тук има един човек. Чакай, иди, човек. Стига. Абе, човек, виж кой има в И то. това беше. Абе, човек, не успях да видя кой има, бе. Карай, и това беше хора. Поне да беше казал. Още един ще играем, аре, още не са арена. Пак 3. Ела пак. Той пак сме двамата. Той хората вече отидаха, пише съгъла ти. Айде оцеляваме си двамата се бием. Game starting, само двамата, той е батите. Hunger Games. Кажете долу в коментарите дали искате да играем още мини-геймс, не само с Hunger Games, че малко банално става вече само Hunger. Той виждате, никой не джойнва. Иде. Оу. Пак нищо. Добре, нищо няма. Омага. Нямам нищо ти. Имам булт.
Хора, пак казвам, кажете долу в коментарите дали искате да играем други игри, Hot Potato, Hide and Seek или не знам си какво. Just say it. Намери ли нещо? Не. Не бе, човек! Ти даже не казваш като намериш. Ама човек, искаш да ти кажа, намерих Аз нищо такова. не съм намерил. Ти за да ма меча, аз как ще бия? А лок да имаш? Лок да имаш? Nope. Like so flat. Е така. Човек, ние какво правим да не се бием? Ами чакай бе, не сме се развили. Мар да се раздачи. Не сме се развили, да, ти взе да ма меча и ай. Той няма нищо. Аз пръчката ще взема. Човека бе! Абе човек! Той така се прави. Ти пък се вася мошенника. Ами той... Това така се прави, аз отивам в едно. Дъма има още хора. Ицо. Има. Кой? Човек бас си. Еми, така се прави. Ти да се развием, други път ще видиш. И защо не очаква да ще... Добре, къде са? Гледай сега, почна ли са гейм в 3, аз отивам 2, какво да правя? Има 4 поне в 3. Човек, аз не знам, че има някой... 6 от 24 сме. Седем от 8 от 24. Джойнвай в 2. Аз съм още в това. 8 от 24 сме. Кой гейм, човек, ти... Мошенник. Видял го това, видял го. Къде си бе, младеж? Денис. Екела скилет би Денис with a diamond sword. Добре, хора. Надявам се да ви харесва. Миналите дайте положителен вод. Пишете в коментарите дали искате да играем още минигеймс и чао.